Скъпо мое момиче, отново искам да ти кажа няколко неща. Ще започна с това, че знам, че всичко знаеш. И аз съм абсолютно никоя. Така че разбирам, защо не би пожелала да ме слушаш. Не съм никакво гуру и ти признавам най-чисто сърдечно, че не знам почти нищо за нищо, но съм преживяла достатъчно и имам цялата любов на света. И бих искала да ти споделя. Ти можеш да си вземеш толкова, колкото ти харесва. Или пък нищо. И понеже времето е пари, а вниманието ти едва ли би могло да бъде задържано за повече от минута, ще карам по същество. Нямам никаква представа как започва твоята година. Надявам се, че си вдъхновена. Имаш цели и мечти. Ако пък си под дъното и ти е се тая за всичко, it's okay също. В крайна сметка, можем да поставяме сами началата си, а не да се водим от календар, който някой друг е създал за нас. Така че, честита нова твоя година, на 6 януари, или пък на 15 август. Отпразнувай този ден, който може би не значи нищо за никого, но е твоето начало. Отпразнувай го, защото си жива. Отпразнувай го сама или с приятели, или семейство, или партньор, или с рандъм непознат, но го отбележи. Облечи си нещо по твое усмотрение, което ще те накара да се почувстваш празнично. После направи нещо нестандартно, нещо, което си позволяваш рядко. Театър, вечеря, брънч, разходка в планината, нещо, което много отдавна си мечтава да направиш. За 1 час или половин ден, но все не си стигала до него. Покани някой да те придружи, ако искаш. Покани някой да сподели с теб тази твоя мечта. Или се изживей сама. А после сподели с близките си и преповтори отново щастието и гордостта си, каканижейки с усмивка всяка дума на твоята история. Това е твоето начало. Това е твоят рожден ден, независимо кога си се родила. А после, заредена от целия ентусиазъм на света, който сама си създала, започни някои от всички хиляди задачи, които имаш за секундата, деня, годината. А после след седмица или 2, когато залитнеш и ежедневието те понесе, отново празнувай заслужено себе си. Наречи го бягство от реалността, наречи го както искаш, но имаш нужда от него. Заслужаваш го и го знаеш. Скъпо мое момиче, което днес го боли, защото Вселената е срещу него, защото може би ти самата вървиш срещу себе си, дори да не си даваш сметка за това. Отпразнувай се, моля те. Ти си прекрасна. Тук и сега спри за 1 миг и се поздрави за всичко, за което знаеш, че си направила през живота си. А то е много, със сигурност. Направи го този мислен списък за броени минути, докато минаваш през това тъпо видео на едно тъпо момиче, което не знае какво прави в живота си. И се усмихни, и се възгордей, и си ръкопляскай, и си надуй любимата песен в слушалките, и затънаникай дори, усмихни се на някой на улицата, изпрати едно съобщение на някой, за който се сещаш в този миг, да му кажеш, че си се сетил за него, без да ти пука дали ще ти отговори. Скъпо мое момиче, което днес го боли, боляло ме по различни възможни начини. Боляло ме, когато се стигала до сцени на физическа саморазправа в дома ми, когато съм търсила близките си с полиция, когато са ми изневерявали, когато са ме лъгали в очите, когато съм се проваляла на контролни в училище, когато съм била разочарована от себе си, когато съм разочаровала приятелите си, когато не съм се справила в работата, когато не съм достигала собствената си летва, когато съм си вадила рамото, когато съм губила близки безвъзвратно, когато най-близките ми ги е боляло. Теб не знам как те боли, защото твоята болка не е моя. Но аз ти казвам, че твоята е най-болезнената. Твоята е лична и никой друг не може да я почувства, както ти, точно в този момент. Но много други, или поне аз, сме готови да я вземем, да й позволим да се влее в нас, а после да те прегърнем, адски силно, и да ти кажем, че много съжаляваме, че минаваш през това. Но това не е краят. Дори да си мислиш, че е краят, не е. От теб зависи дали да бъде. Но аз ти казвам, че има още какво да се случи. Позволи му. Довери се на себе си, на другия, на Вселената. А после нека дойдат финалните надписи. Обещавам ти, че можеш да се справи с тях, защото има друг филм. Винаги има друг филм, който те чака
колкото и краен да изглежда най-крайният край, Netflix пак ще те зариби. Така работи Вселената. Поне на този етап. Скъпо мое момиче, аз съм изгубена, объркана, провалена, изчупена и понякога изпитвам удоволствие от дъното си. Тогава се усмихвам на нещастието си. И ми е топло, под кълта. После обаче спирам да мога да дишам и се сещам, че всъщност ми се диша. Искам да поема миризми, искам да мога да усетя топлината на нечий дъх върху кожата си, да вкуся с нос нежността на храната, природата, на собствената си кожа и решавам да драпам и не ме интересува, че ще имам черно под ногтите и започвам да рия, без да виждам нищо и стигам някъде, не знам къде, но знам, че е друго чувство, на свобода, моя, извоювана с болка и съм аз, друга и малко същата. И се празнувам и винаги се намира някой, с който да споделя радостта и винаги се намира някой, чието дишане да успокои моето дишане. Може дори да е вятърът, може да е грабавата кора на дървото, което прегръщам в момента, може да е хрускавият сняг, който ме щипе, може, все още може, всичко. Скъпо мое момиче, когато ти свършат сълзите, потъни в тишина, а после чуй вибрацията на света, който се случва около теб и ти го мразиш заради това. А после чуй пулса си, слушай се в него, позволи му да се слее всичко наоколо. Отиди в парка и изкрещи с пълно гърло. Застани по средата на дансинга, сред напълно непознати и изкрещи с пълно гърло. Качи се на върха и докато се пускаш по пистата, изкрещи с пълно гърло. Извикай цялата болка, целия живот и всички предишни на теб и всички поколения, които текат през вените ти. Изкрещи ги, а после се усмихни. Победоносно. Ти можеш. Всичко. Честита нова твоя година.